Здравейте! Пролетта идва, затова трябва да се подготвим и да я посрещнем с нови и свежи идеи. В това видео ще ви покажа как бързо и лесно да си направите ето такова цветенце с помощта на ножичка и цветно листче. Ето такова квадрат. Можете да ползвате и офис листчета, които са форматирани квадрат. Различни цветове. Ето квадратното листче, което ви е необходимо. Можете по едно, можете по две, едно върху друго да слагате и съответно големината на цветчетата може да варира. Ето, правим един триъгълник, откриваме средата, след това изгъваме ето така. Изрязваме. Колкото по-дълбок е среза, толкова по-малко ще е цветчето. При желание тук правим дупка и ето го нашето цветенце. Приятна работа!